И днес сме в кухнята на Звездев и ще гледаме как един фитнес треньор показва на Звездев рецепта за здравословен снакс. Обаче хайде да видим дали реално е здравословен и диетичен. Да видим какво ще каже треньор. Днес искам да сготвим заедно или нещо протеиново, полезно, протеиново барче, шоко бадем, се казва. Използваме изцяло натурални и добре подбрани съставки, които не включват захар. Не напълняваме, нямаме излишен прием на килокалории, в същото време са вкусни и насищат. И тук ключовите думи са здравословен и това, че нямаме излишен прием на килокалории. Или дамек, барчето е диетично. Последно обаче, като проверих, бадемите и лещниците са изключително калорични, но да видим, нека дадем шанс на човек. Така че хайде да видим съставките. Важното е резултата ни да е вкусен накрая. Добре, съставките, които ще използваме са фурми, бадеми, лещници, кокосово масло, какао и протеина прах. Така, съставките са здравословни, ама нито една от тях не е диетична и също, нали, е протеиново барче. Ми то ти ще смесиш само мазнини с малко протеин на прах и то ще стане мазнинно барче това нещо. Първата съставка и основна съставка е фурми 580 грама. Изключително калорично. Можеше просто да сложиш малко стевия като подсладител и да си спестиш над 1000 и нещо калории. После 85 грама лещници и 85 грама бадеми. Страшно калорични, по 600 калории, над 600 калории на 100 грама. Кокосово масло 800 калории на 100 грама, почти само мазнини. Все още не сме стигнали до протеина. Отиваме на какао, което до сега е най-високо протеиновото нещо, което е слагал до тук. И 55 грама протеин. Цели 55 грама. Така наречените високопротеинови храни влизат в графа снаксови или така наречените малки храни. И сега сметнах макросите и калориите на тая рецепта. И според мен, за да може една храна да се нарече високопротеинова, състава и трябва да бъде предимно от протеин. Или на 100 грама продукт, протеинът поне да е най-много от въглехидратите и мазнините. И да нямаме излишни съставки, като захарта, които могат да навредят към напълняване. Например, от цялото това видео разбрах само, че няма да надебелееш, ако нещо няма захар вътре. Да не би калориите от мазнините и всички други въглехидрати и прочие да ги изкарваме докато издишам. Сега слагам макросите и калориите на цялата рецепта на екрана. И като калорита рецепта има 3322, което аз лично го определям като бая. А колкото до макросите, протеина в тази рецепта е 10% от калориите. 10%! Да ви кажа честно, макросите на сникърса ми изглеждат подобно. И след като вече направих видео за уж протеиновото барче, на което протеиново е гърдало само в името, днес ще сравнявам това същото протеиново барче с сникърс. Също така в сравнението ще добавя и един реален протеинов бар. И сега след като направих малко проста математика, сметнах макросите и калориите на 100 грама продукт, на екрана ще изкарам сникърса, както и този протеинов бар. Първоначално помислих, че ще бъде калоричен колкото сникърса, но виждам калориите са малко под 400, което е добре за десерт. И знам, че всичко на екрана изглежда малко объркано, но трябваше да го изчисля сам и да го напиша. Та, сникърса има 90 и нещо калории повече на 100 грама, отколкото здравословния протеинов бар, което би било минус за сникърса. Отиваме след това на мазнините. Протеиновото барче има 17 грама мазнини на 100 грама. Сникърса 23 грама мазнини. Въглехидрата 61 грама за сникърса срещу горе-долу 55 за протеиновото барче. И отиваме на протеина, където сме 8,6 грама за сникърса срещу 9,9 грама, айде, за протеиновото барче. Ако трябва да съм честен, мислих, че калориите на протеиновото барче ще се доближават повече до тези на сникърс. Мислих, че ще бъдат по-към 500 или поне 450. Но тъй като са малко под 400 калории, тези калории се доближават и до реалните калории на едно истинско протеиново барче. Като за мен идеалните калории на едно протеиново барче за 100 грама биха били под 350. Що се отнася до протеина обаче, протеиновото барче има 1 грам повече протеин от сникърса. А последно като проверих, сникърса не се води високо протеинов. И нека сега изкараме едно от най-обикновените протеинови барчета. И да го сравним с протеиновото барче на треньора. И аз само искам да вметна, че нито съм спонсориран от Сникърс, нито от тази марка протеинови барове. Не че някой ще ме спонсорира някога, ама аз да си кажа.
И на MyProtein протеиновото барче като калории има 365 срещу 388 калории за другото. Мазнините 13 грама срещу 17 грама. Въглехидрати 26 грама срещу 55, буквално наполовина. Нали все пак е протеиново барче, искаме да наблегнем на протеина, не на въглехидратите и на мазнините. И отиваме на протеина най-после. 34 грама срещу 9,9. Тук ще ви остава вие да си направите извода и ще кажа само, че това барче е добро за някой, който се опитва да качи тегло и му е трудно да качи тегло. И твърдението на треньора, че е диетично и че няма излишни калории и че практически само от захарта се пълне, не е точно. И ако видеото ви е харесало, моля, последвайте ме тук в YouTube и в Instagram.